кара в ръка и игрови модел, психолозите във второ училище в столицата се борят с негативните тенденции при общуването на децата. След свежото начало на часа предстои разговор по належаща тема, а именно какво означава кибертурмоз. Кибертурмоз означава нещо като турмоз в интернет. Опасен е. Ние сме имали отделни часове за това и сме запознати. Примерно някой човек прави фалшива страница на друг човек и качва негови снимки. Въпреки разговорите в час, посегателствата в интернет пространството не намаляват. Дори напротив, пада възрастовата граница на децата, които стават жертви на онлайн турмоз. Те не осъзнават повече какво правят, че това е някакъв вид агресия, дори още по-лошо турмоз, защото продължава времето. Не осъзнават, но така бързичко в един приятелски разговор, така изясняваме проблемите, ситуации. Тези постове биват изтривани в последствие. Така във Фейсбук можем да ги контролираме много бързо, много лесно. Атаките най-често се извършват с цел просто шега. Малко от подрастващите обаче си дават сметка за последствията. Има колеги, които споделят, че всъщност заради подобни посегателства ученици след това дълго време не ходят на училище, защото се чувстват силно притеснени. Неприятно им е от дадените обиди, които се разпространяват в мрежата. Именно поради тази причина трябва да се помисли за санкциониране на подобно поведение. Експерти поясняват, че действията ни в интернет са една хиперболизирана картина на действителността. Там вършим неща, които иначе не бихме си позволили в реалността. Сега основно тенденцията върви по линия на сексуалното насилие или така нареченото насилие по полов признак. Изключително много разпространено в социалните мрежи е създаването на страници, в които се правят колекции от снимки и видеоматериали, които за съжаление се произвеждат без много замислено от самите непълнолетни и вече и малолетни. Открояват се няколко модела на поведение. Модел номер 1 е някой, който е тормозен в училище, по принцип, някое дете. Тормоза продължава и онлайн с по много повече канали с различни средства. Модел номер 2, детето, което е тормозено в училище, си го връща, като тормози тези, които са неговите мъчители. Той ги тормози през анонимността в интернет и през анонимността. Проблемът с поведението на децата в интернет ще бъде частично решен с влизането в сила на новия училищен закон. Съгласно него, всяко училище трябва да направи свой етичен кодекс, с който да се регламентира и поведението в социалните мрежи. Но имайки предвид, че това ще е един малък, така се каже, документ, който да е достъпен за ученик от 1 до 12 клас, разбираем, там няма как да бъдат записани такива малки, дребни неща. Този проблем се остава като проблем за самия правилник на училището, още повече за постоянното изговаряне между класния ръководител и учениците. Във второ училище нямат подобен кодекс. За да регулират обаче поведението на децата в час и извън него, те ползват социалните мрежи по друг, по-полезен начин. Аз лично използвам една програма, казва се Class Dojo. Тя е много хубав комуникатор между мен, децата и родителите. В тези две направления с родителите и с децата аз контактувам постоянно онлайн. По много лесен и бърз начин съобщавам на родителите проблеми или похвалвам децата. Също така мога да изпращам съобщения и снимки. А за да бъдат още по-осведомени, психолозите имат и други техники. Трябва да сме приятели с нашите ученици във Фейсбук, а именно защото така по-лесно следим какво се случва. Със сигурност някой ще се похвали за това, че е притеснил някой друг. И все пак е хубаво, когато научим важните уроци от малки. Да не ползваме Фейсбук, да не се обиждаме и да не започваме нашите приятели. От Центъра за безопасен интернет отчитат спад на сигналите при онлайн турмоз. Според експерти обаче това съвсем не е знак, че посегателствата намаляват. По-скоро се превръща в рутина, с която свикваме.